Хей, аз съм Недислав и днес ще покажа как да си направиш домашна лаборатория напълно безплатно. Хайде да запрятаме ръкави и да се захващаме за работа. За основа на лабораторията ще използваме Docker, върху който ще сложим всички контейнери. Инсталирането е много лесно и ще проследим командите от документацията. В случая използваме инструкциите за Linux, в частност Ubuntu, а ако използвате Windows или macOS, ще сложа линкове с инструкции към описанието. Изпълняваме командите една по една и докато правя това, ще ви разкажа малко повече за Docker. Той е платформа, която позволява приложенията и техните зависимости да се пакетират в контейнери. А контейнерите от своя страна могат да работят на абсолютно всякакъв хардуер. Лаптоп, Enterprise Server, Cloud, няма значение. Те винаги се държат по един и същи начин, което ги прави толкова добри. След инсталацията проверяваме дали Docker се е инсталирал правилно и сме готови да го напълним с контейнери. Първият от които ще бъде нашият медиен сървър. За него ще използваме Jellyfin, като това ни позволява да си имаме собствен Netflix. Обаче преди да почнем да пускаме контейнери, нека да си създадем папки, за да може всичко да ни е организирано. При мен са HomeLab и за всеки един контейнер ще си имам отделна папка. За Jellyfin има някои неща, които са задължително да ги направим преди да си пуснем контейнера. Трябва да си създадем две папки, едната от които се казва Cache, а другата Config. След това трябва да създадем още две папки, където ще ни се съхранява медията, която ще качваме в сървъра. Когато направим това, е време да си създадем нашия Docker Compose файл. Тук има няколко неща, на които трябва да обърнем внимание. Това тук е портът, на който ще работи сървъра, в случай 8096. След това трябва да сложим пълният път към двете папки, които създадохме Config и Cache. След тях следват пътищата на папките, в които ще ни се съхраняват медиите за възпроизвеждане от медийния сървър. Когато сме готови с файлът, го записваме и сега остана само да го пуснем, което се прави с командата Docker Compose Sub. Слагаме и флаг D за detached, за да не ни се запълни терминала. Ето, виждаме, че имаме работещ контейнер за по-малко от секунда. Нека сега да довършим конфигурацията в веб интерфейса. Тук трябва да си въведем потребителско име и парола. Тук вече се вижда едната папка, която съм добавил, но сега ще добавим другата за сериалите. Избираме си сериали и от тук трябва да изберем втората медия, която добавихме. След това продължава конфигурациите. Влизаме си отново в профила и може да видим филмът, който добавих. Хубавото на Jellyfin е, че може да се използва на различни устройства. Има си приложение за iOS и за Android, може да си го изтеглите и да си гледате от телефона. Вече си имаме медиен сървър, време е да си направим и собствено облачно пространство. За целта ще използваме OnCloud. Първото нещо, което трябва да направим е да изпълним ето тази команда, с която ще си добавим променливи. Важното, на което трябва да обърнем внимание тук е, че OnCloud ще работи на порт 8088. Вторият адрес е IP адресът на машината, върху която инсталираме контейнера. По този начин ще може да го достъпваме от други устройства. Следващото важно нещо е името и паролата, която ще сложите за достъпване на сървъра. След това отново си правим Docker Compose файл. Тук виждаме, че порта вече е взет от променливата, която зададохме и също така другите неща надолу. Запазваме си файлът и ще използваме отново Docker Compose Sub, за да пуснем сървъра. И след секунда си имаме вече готов сървър. Нека да го достъпим. Въвеждаме си името и паролата, които написахме преди малко в конфигурационния файл. И честито вече си имаме облачно пространство. Тук добавих едно файлче, което използвах за short content формата на видеото. И всичко си работи както си работи един обикновен клауд. Може да споделяте информация с други, да си правите бекъпи, синхронизация от мобилните устройства. Лично за мен воденето на записки ми помага да се държа организиран и да си подреждам мислите. Затова следващото приложение ще бъде точно за това. За него отново трябва да изпълним команда с променливи. След което може да си не направим Docker Compose файла.
Приложението ще отговаря на порт 3010 и няма какво друго интересно да гледаме тук. Отново си вдигаме контейнерът с Docker Compose upd. И тук принципно няма малко повече време. И така, нека да видим дали може да си достъпим приложението за записки. Страхотно. Afine има и десктоп приложение, също така и мобилно приложение, които може да свържете към сървъра и да не използвате web базираната версия. Хубавото на Afine е, че може да си правите журнали за всеки един ден и благодарение на вградените инструменти като бележки, форми и различни неща, може да се държите организирани вашите идеи и задачи през ежедневието. Не знам за вас, но аз винаги съм си мислил, че ще е добра идея да следя сервизната история на колата и разходите по нея. И сега открих точното приложение за това. Инсталацията му е малко по-различна от другите, не се използва Compose файл, ами просто се използват две Docker команди, за да се пуснат контейнерите. Сега ще ви ги покажа и тях. Ето ги и двете команди. С първата си теглим имиджа от Docker Hub и с втората пускаме контейнера. Трябва да обърнем внимание на това, че вътрешно той работи на порт 8080, но тъй като при нас той е заед от OnCloud, портът, чрез който ще го достъпим, е 8050. Първо изпълняваме тази команда. И след това изпълняваме командата за пускане на контейнерите. И като влезем тук на localhost 8050, ни излиза приложението за следене на информация за колата. Нека да добавим една нова кола. След като си добавите колата, може да почнете да попълвате информация за нея. Колко данъци плащате, колко гориво зареждате, какви подобрения правите. Хубавото е, че може да се добавят както снимки, така и да си водите бележки, колко ви е струвало, да обясните какво точно сте правили, на колко километра сте направили подобрението. Същото е с обслужването на колата и накрая ви се показва всичко в един хубав интерфейс. След това може да си изкарате цялата информация, ако решите да продавате колата и ще си имате всичко изписано. Колко сте похарчили по нея, за какво сте харчили и така нататък. Това приложение определено е от тези, които колкото повече го ползваш, толкова по-добро става и толкова повече информация ти дава. Последният контейнер, който ще вдигнем, е този, който ще обедини цялата домашна лаборатория. За него ни е нужен отново Docker Compose файл. Виждаме, че контейнерът ще работи на порт 7075. Време е да го изпълним. Докато се изпълнява, искам да ви кажа, че този Compose файл, както и всички останали заедно с командите, ще намерите долу в описанието с линк към GitHub. Това ще бъде нашия команден център и сега ще започнем да добавяме приложения. Тук има някои, които вече съм създал, но ще ви покажа как се прави от нулата. Комар сам си взема логата на приложенията, от нас се изисква единствено добавим линк, чрез който ще го достъпим. Jellyfin, ако не се лъжа, беше на порт 8096. Затваряме редактирането и да проверим дали работи. Страхотно! Сега ще ви покажа как изглежда дашборда, който си направих аз. И ето така изглежда моят дашборд. Добавил съм си всички приложения, имам календар, времето също, може да си сложите някоя акция, ако искате да следите. И също така съм си добавил и всички контейнери тук, за да мога да ги следя и ако трябва да правя нещо по тях. Когато направих видеото за 4 Linux дистрибуции, с които можеш да замениш Windows,
Си казах, че ще изпробвам някоя от тях за следващите месец и половина. Сега правя точно това и ще ти дам мнението си в някои от следващите видеа. А до тогава се надявам домашната лаборатория и това как се докоснахме до Docker и контейнеризацията да ти е харесало. Ако е така, моля те остави коментар, за да знам да направя видео на тази тема. Благодаря ти изключително много, че изгледа видеото и ще се видим следващият път.